Ваксини и имунитет. Ваксините са убити или отслабени вируси или бактерии или частици от тях, които, когато попаднат в организма, предизвикват имунен отговор, но не могат да заразят детето. Прилагането на ваксина води до стимулиране на имунен отговор към причинителя и изработване на същите антитела, които се образуват при преболедуване от инфекцията. Така детето получава имунитет, без да е преболедувало съответната инфекция. Детето ще бъде защитено без неблагоприятните последици от преболедувано заболяване. За разлика от повечето медицински продукти, ваксините не лекуват заболяванията, а предпазват от появата им. Именно поради това те са толкова мощни средства за борба с инфекциите.